Добре дошли! В самото сърце на исламския свят стои една структура – един черен куп, който милиони хора обикалят всяка година. Това е Кааба. Но знаете ли, за този ритуал, който всички виждаме, се крие една тайна история. История, която свързва небето и земята. Днес ще се потопим точно в нея, за да разберем защо този семпъл на вид куп привлича сърцата на милиарди хора по света. И това е въпросът, нали? Защо? Какво превръща тази проста, кубична постройка на средоарабската пустиня в духовния епицентър на близо 2 милиарда души? Отговорът, оказва се, не е само в камъните, от които е изградена. Той се крие в една история, която започва много отдавна. История за пророци, ангели и една връзка между нашия свят и небесата. И така, за да разберем всичко това, трябва да се върнем в самото начало. Ще започнем нашето пътешествие с пророческите основи на Кааба и нейния, небесен произход. После ще разгледаме свещените предмети, които са вградени в нея, дошли директно от рая. Ще видим как в един момент е била осквърнена с идоли и как след това е била пречистена, за да се превърне в този мощен, обединяващ център, който познаваме днес. Ето тук става наистина интересно. Историята на Кааба не започва с пясъците на Мека. Не, тя започва в селенията на ангелите. Преди дори да бъде положен и един камък на земята, нейният първообраз, нейният проект вече е съществувал в най-висшите небеса и е служил като вечен център за поклонение. Този небесен първообраз се нарича Байтъл Мамур или посещавания дом. Коранът потвърждава съществуването му точно над земната Кааба на седмото небе. Представете си само, всеки ден 70 000 ангели влизат в него, за да прославят своя Господ и никога повече не се връщат, защото броят им е просто безкраен. Този небесен дом е духовният проект за нашето земно светилище. Една вечна връзка между поклонението на хората тук долу и вечната прослава на ангелите там горе. И така, първите основи тук, на земята, са положени от първия човек и първия пророк – Адам, мир нему. По божествена инструкция той изгражда първия дом, посветен единствено на поклонението пред единия Бог. Тази първоначална структура обаче е изгубена по време на Великия потоп, по времето на пророка Нух, мир нему. И в продължение на векове това свещено място остава скрито под земята, докато не идва времето за неговото велико възстановяване. И ето, че се пренасяме към това велико възстановяване. По божествена заповед, пророк Ибрахим и неговият син Исмаил, мир на тях, са напътствани да открият древните основи и да издигнат отново дома на Аллах. Но за да бъде завършен този дом, са им били нужни специални свещени предмети, които не са от този свят. Ключов елемент в строежа е така нареченият черен камък. Когато Кааба била почти завършена, Ибрахим се нуждае от камък, който да маркира началната и крайната точка на обикалянето. Точно тогава архангел Джибрил слиза от небесата, носейки камък с небесен произход. Преданията разказват нещо невероятно, че първоначално той е бил по-бял от мляко, един сияен скъпоценен камък от рая, но е почернял през хилядолетията, защото символично е поглъщал греховете на безбройните поклонници, които са го докосвали. И тук стигаме до един изключително важен въпрос, който често води до недоразумения. Строгият монотеизъм на ислама абсолютно забранява поклонението пред всякакви предмети или творения. Тогава, каква е ролята на този камък? Защо е толкова специален? Този силен цитат от втория халиф, Умар, перфектно изяснява всичко. Мюсюлманите не се покланят на камъка. Изобщо. Докосването или целуването му е просто акт на следване на примера на пророка Мухамед, мир нему. Това е един символичен жест, с който човек подновява своя обет пред Аллах. Акт на любов и подражание, а не на обожествяване. И освен черния камък, има още един свещен артефакт, свързан с строежа, така нареченото място на Ибрахим. Докато пророк Ибрахим издигал стените на Кааба, те ставали все по-високи и по-високи. За да продължи работата, той стъпил на един камък и тогава се случило чудо. Камъкът омекнал под краката му, запазвайки отпечатъците им завинаги. И не само това, този камък се издигал и спускал според нуждите му, служейки като божествено скеле.
Днес той стои съвсем близо до Кааба, като вечно свидетелство за божествената помощ в това велико дело. Стигнахме по средата на днешното супер интересно видео. Може да оставите по един лайк за подкрепа. Благодаря. Нека сега преминем към следващия етап от тази дълга история. След векове на чист монотеизъм, за съжаление, настъпва период на мрак. Свещеното предназначение на Кааба бива покварено. Нейните свещени стени се изпълват с идоли, които отклоняват хората от чистия път на Ибрахим. Всичко започва, когато един вожд, пътувал до Сирия, донася първият идол – Хубал, и го поставя в Кааба. Този акт, за съжаление, отваря вратите за политеизма. Скоро около и вътре в дома на Аллах биват поставени цели 360 идола, по един за всеки ден от годината. Така чистият призив на Ибрахим за поклонение само пред единния Бог бил заглушен от шума на идолопоклонничеството. Точно преди раждането на последния пророк се случва нещо забележително. Абисинският управител на Йемен, Абраха, повежда огромна армия с боен слон с една единствена цел – да разруши Кааба. Арабите били напълно безсилни. Но дядото на пророка, Абдул Муталиб, казал едни знаменити думи: «Домът си има свой Господ, който ще го защити». И наистина, Аллах изпраща яд от птици, които замерят армията с малки камъчета и я унищожават. Това чудо показва на всички, че този дом е под специална божествена закрила. И точно в тази година, годината на слона, се ражда Мухамед, мир нему, човекът предопределен да възстанови Кааба. Още като млад, преди да получи пророчеството, той предотвратява кръвопролитие, като намира гениално и мирно решение за поставянето на черния камък по време на една реконструкция. А години по-късно, след победоносното и безкръвно завръщане в Мека, той изпълнява своята крайна мисия – да пречисти дома. С лък в ръка пророкът Мухамед, мир нему, посочвал всеки един от тези 360 идола и рецитирал този стих от Корана. И докато го правил, всеки идол падал по лице, без дори да бъде докоснат физически. Този акт бележи кулминацията, окончателното духовно възстановяване на Кааба и нейното завръщане към първоначалната й цел – чистия, неподправен монотеизъм. И така стигаме до ролята на Кааба днес. След като е пречистена, тя се превръща в нещо много повече от място за поклонение. Тя става пулсиращото сърце на една глобална общност, видим символ на едно невидимо, но изключително силно единство. В ранните години на ислама, мюсюлманите се молели с лице към Йерусалим. Но сърцето на пророка копнело за дома, построено от неговия преотец Ибрахим. И тогава идва божествено откровение, което променя посоката на молитва – кибла, завинаги към Кааба. Този момент е ключов. Той установява уникална идентичност и духовно обединява всеки един вярващ на планетата, насочвайки го към една единствена свещена точка. А самият акт на обикаляне 7 пъти в посока обратна на часовниковата стрелка, той не е случайен. Има нещо много по-дълбоко. Това е физическо и духовно приобщаване към космическата симфония на творението. Точно както електроните се въртят около ядрото, а планетите около Слънцето, така и вярващият поставя дома на Аллах в центъра на своя живот. С това той декларира, че цялото му съществуване се върти около един единствен божествен център. Повече от 1,8 милиарда души. Представете си мащаба. Това е общността, която 5 пъти на ден обръща сърцата си в една и съща посока. Това е една невидима мрежа от преданост, която обхваща цялото земно кълбо и всичките й нишки водят до тази една единствена точка в Мека. И може би това е най-мощното послание на Кааба. По време на поклонението хадж, кралят стои до просяка, богатият до бедния, белият до черния, всички облечени в едни и същи прости бели дрехи. Всички земни различия просто изчезват. Това е живо опровержение на расизма и национализма, една практическа демонстрация на равенството на цялото човечество пред Бога. И така стигаме до края на нашия разказ. Кааба е била в началото, а пророчествата казват, че ще бъде централна и в края на времето. Пророкът Мухамед, мир нему, е предсказал, че един от последните знаци преди съдния ден ще бъде разрушаването на Кааба, камък по камък. Това събитие ще бележи окончателния край на вярата на земята.
И това ни остава с един въпрос за размисъл. Щом това е нейният предсказан край, какво означава нейното съществуване за нас днес? Ако ви харесва това видео, може да оставите по един лайк и да се абонирате за канала Ислам в България. Благодаря ви, че сме заедно.